Здравейте! Този влог е сбор от пътешествията ни през празниците, като започваме първо с приготвянето на вечерята за бъдни вечер. Мама е човека, който главно приготвя всички вкусоти, като започна с сушени пълнени чушки с бял и черен боб. Следващи бяха зелевите сърми, напълнени с булгур и каби и традиционния тиквеник. Този път го направихме по-здравословен, като корите бяха от брашно от спелта, а вместо бяла захар използвахме кокосова и тиква, разбира се. Аз направих содената питка с паричка в нея. Масата вече е подредена, а на нея присъстват и здравословните бомбони, които приготвяме в нашия клуб Heart to Heart Healthy Place, които са веган и са подходящи за бъдни вечер. След посрещането на Коледа, сутринта имахме и традиционна домашна пита с късмети, след което пътувахме до София, за да посетим коледния базар в киностудио Бояна, който беше с тематика Ню Йорк. Беше много красиво, снимали сме и по светло, и по тъмно. Ще видите кадрите и ви оставям да се насладите. На 26 декември в
втория ден от Коледа пътувахме до един от зимните ни курорти Боровец, като първо минахме през манастира Свети Атанасий, най-старият манастир в Европа. Обиколихме централната част на Боровец и се качихме на лифта до хижа Ястребец. Гледките бяха уникални. Следващата част от влога е от Гърция, там където посрещнахме Нова година. Бяхме отседнали в град Серис и тези нощни кадри са оттам, както и светлинното шоу на сградата. Втория ден отидохме до Солун, направихме се разходка по крайбрежната им улица, а след това и по централната, която беше препълнена от хора, сами може да видите по кадрите. Накрая на нея имаше и коледен базар. След тази дълга разходка пихме кафе с гледка към морето и в края на деня посетихме една крепост, от която се виждаше красивия залез.
На връщане към България минахме през езерото Киркини, което също така беше много красиво.